Нека да видим един апартамент с неповторима гледка на цена, която не очакваш. Едностаен апартамент в комплекс Silver Mountain с изложение юг-изток с квадратура 42 квадрата, а цената 41 352 евро. Южно изложение, имотът също има балкон, а таксата поддръжка е 4 евро на квадрат годишно. Имотът се предава с положени ламинати, боядисани стени и напълно завършена баня. А разпределението предвижда точно място за кухня, трапезна маса и спалня. Комплекс Silver Mountain е с акт 16, издаден през 2025 година. Състои се от 12 отделни корпуса, всеки със собствен асансьор. Разполага с над 3 декара озеленен двор, голям външен басейн, детска площадка, 3 барбекю зони, много зелени площи и просторен паркинг с място за над 250 автомобила. Само 41 352 евро за апартамент с площ около 42 квадрата в комплекс Silver Mountain с изложение юг-изток и панорамна гледка към Пирин планина. Огледи се провеждат всеки ден, включително събота и неделя. Инвести Банско не е брокерска агенция, а най-големият инвеститор на недвижими имоти в района на Банско, Разлог и Добринище. Затова, когато купувате от нас, не дължите комисионна. За повече информация посетете сайта ни investinbansko.com.